Матемо, за всички негови приятели, за всички гости, най-вече за гостите от Македония. Пускай, пускай. Яша ради! И за гостите от Холандия. От Матемо за всички негови приятели, най-вече за гостите от Македония. Лично и категорично. Ади бари Македония, не джама. И бари дамове, не керава. Запана буде, мисли нама. Шефати е кафи пича, пате емо всеки го обича. Емо с кем заплати плаща, малеле, няма друга фирма като наша. Шефът ми е кафи пича, пате емо всеки го обича. Шефът с кем заплати плаща, малеле, няма друга фирма като нашата. Най-добрата фирма на емо е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Специално за Матемо, така наречения Пайчото. Матемо за неговия брат с сестри Трегари. Има пари, има и цигари, има и заботи, харчат милиони. Има пари, има и цигари, има шампиони, харчат милиони. И най-вече за Мате Жоро, любимеца. Ле, двама братя, ле, тарикати, ле, бизнесмени, много богати. Ле, двама братя, ле, тарикати, ле, бизнесмени, много богати. Няма банки, няма криза, при Мате Жоро всичко лиза. Пие само синьочани, прави милиони. Няма банки, няма криза, Стари Варна всичко лиза. Пият само черночани, харчат милиони. Докажи се, емо, и дали имаш пари. Айде, брате, аз ще ти бея до зори. Отпусти се, Жоро, и дали имаш пари. Айде, брате, аз ще ти бея до зори. Сягайте коланите, палете си мерджаните. По две, чак до зори, дай завърти до зори. Сягайте коланите, палете си барбарците. По две, чак до зори, дай завърти до зори. Бираме специално за Мате Танер.
живее ми се, много ми се живее, живее ми се, много ми се живее, пари, коли, жени, всичко! Яша ради! Яша! За неговите колеги специално. Точни момчета са колегите. Да не ви разправям за колежките. От жените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички ниски. Точни момчета са колегите. Да не ви разправям за колежките. От жените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички ниски. Най-добрата фирма на байчото е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Най-добрата фирма, нашна е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Хей, хей, хей! Имamo от Батемо за Батеманчо, за министър-председателя Яша Манчо. За Батеманчо, включен къде се боб! Вдигайте ръцете горе, не бъди надута, дай си Фейсбука, дай, о, бебе. За Батеманчо, Отемо! Живее ми се, много ми се живее, живее ми се, много ми се живее, живее ми се, много ми се живее, пари, коли, жени, всичко! Яша ради! От Холандия! Анди Мари Холандия ме чава и Мари Даламе ме керава. Сапана туне мислинава. Haydi, haydi tekelesa. Haydi, tekelesa. Haydi tekelesa. Haydi tekelesa. Are, Pasurina. Hey! С година ще направи се скин. Милиона. После с байчето ще замина. 200 против Барселона.
Аз година ще направи сенски. 100, 200, 300 милиона, милиона. После с пайчото ще замина. 100, 200, Барселона, Барселона. Леле, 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 а добрата фирма греше. Леле, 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 баба Ероменке. И продължаваме с Кючека Дубай и Ашарако. За нашия приятел Сескин, за Матемо, за Жоро Любимица и най-вече за Жоро Брадата специално и за Бате Терен специално. И аз ще Жоре! И продължаваме с хита на новия пазар. Що ми ма брашно, на мен ми става супер ясно. Айдемо, емо, шампионе. Айдемо, емо, барвалея. Що ми ма брашно, няма нищо страшно. Леле гиля баба, амаре роменге. Аре Дубай, яша ради, яша. За новините Йосиф Кадриев, BTV.